И здравейте хора! Това е първият ми влог в YouTube. При мен е Ясен. И днес ще ви кажем 5 неща, които мразим в училище. Давай, ти започваш първо. Първото от нещата са големите домашни. Много е гадно, защото тъкмо си приключил училище и трябва да се завреш в стаята си, да решаваш скапани задачи по математика или да пишеш есета. Много е скапано. Номер 2. Номер 2. Много ме дразни през междучасието, когато ходим от кабинет на кабинет. Така си губим цялото междучасие! Да. Номер 3 е когато ни кара да останем след часовете, защото учителя не си е довършил урока. Това е толкова досадно. Мен какво ме интересува? Аз така или иначе въобще не използвам каквото е казал учителя, не си вода записки и такива глупости. Номер 4. Глупавите екскурзии. Да, хем са тъпи, хем са скучни, хем са и скъпи. И номер 5. Да, последното от всички е, че не понасяме понеделниците. Иска ми се вечно да е събота и неделя, защото така няма да ходим на училище, нали? Да. И това беше всичко от нас. Довиждане!